Технически анализ на металите злато и сребро за 16 януари. На графиката на златото виждаме, че търговията от 4 октомври насам се развива в ясно очертан изходящ ценови канал. На графиката отбелязан с сиво. Втората вълна от поевтиняването може да кажем, че вече приключи с теста на подкрепата 1629. След това имахме пробив на нисходящия тренд от по-малките графики и в момента търговията се развива в възходящ тренд, като текущо тестваме съпротивата 1683 и за момента това ниво ограничава поскъпването на метала. Ако движението все пак продължи и тази съпротива бъде преодоляна, следващата цел посока нагоре 1700. В по-дългосрочен план, ако имаме изход и от нисходящия ценови канал в сиво на графиката, вече може да говорим за продължение на дългосрочния възходящ тренд. При среброто техническата картина е подобна. Виждаме нисходящия ценови канал в сиво. Тук втората вълна на поевтиняването беше малко по-силна и премина 61,8% корекция на поскъпването от средата на миналата година. Тук втората вълна на поевтиняването също може да кажем, че е приключила с пробива на нисходящия тренд и с образуването на по-висок връх от предходния. На лице в момента е възходящ тренд и тук съпротива оказва нивото 31,30. Ако то бъде преодоляно, най-вероятно ще тестваме и следващия нисходящ тренд, който е през върховете от края на миналата година. И ако биковете продължат да контролират пазара, следващата цел е 33,05. В по-дългосрочен план за продължение на дългосрочния възходящ тренд може да говорим при изход от сивата зона, което текущо е в зоната над 33,30. Благодаря за вниманието. Пожелавам ви успешен трейдинг.